Гостенката ми днес е титанично готина, титанично забавна и титанично талантлива. А на мен ми е титанично приятно да посрещна на кафе Милица Гладнишка. Благодаря ти много, че ме покрани. Знаеш колко ми е хубаво, че си днес тук. Днес и въобще цялата седмица посвещаваме на киното. А, супер! Имаме, да. Заповядай, Милица. И не знам дали успя да видиш масата, на която стоим панела. Всичко беше аранжирано като за кино. Искаме ни пуканки сега за Милица. Всичко беше обсипано с пуканки. Виждаш ли? За теб имам. Ей, сега ще ядем пуканки. Кажи, да, няма, не сме ги браво, вика, че все пак останаха, не сте ги изяли. Как няма да останат за тая ми гостенка. Сега използвам обаче, преди да сме започнали да си говорим, толкова те обичам и ми е толкова приятно винаги, когато идваш. Моля те, ела с нас като гост панелист една седмица, да седнеш до нас и да си говорим. Иска ли питане? Аз също много ви обичам. Целият екип са страхотни. Значи да. Ти си невероятна. Да, разбира се, ще ставам сутрин рано! Много ти благодаря. Супер, ще се разберем само кога да го направим. Сега обаче, преди да станем да стреляме и по тези балони, на които сме изпонакачили твои истории. Да. Искам да ми кажеш какво правиш в момента. Разбрах, че ти предстои Софийска премиера. На какво? Да, предстои Софийска премиера в театъра Зарян на Последния човек, представление на Веселка Кунчева по романа на Джордж Оруел. Антиутопия. Едно представление, което стана изключително впечатляващо, като визия. Имаме 3D мапинг с Полина Герасимова. Сценографията е на Мариета Голомехова. Музиката си я поделяме с Христо Намлиев. Разбрах, че имаш участие, дай, да, в музиката за спектакъл. Част от музиката съм я написала аз. И аз играя ролята на големия брат. където измъчвам моите приятели, които искам да превърна в безмозъчни същества. Но представлението стана много интересно. Много бързо вътре има една романтична история на двама души, които въпреки режима успяват да се видят, имат някаква надежда, че могат да се свържат с съпротивата. Но в крайна сметка аз ги посрещам с отворени обятия. Елате при мен. Да ви пусна малко ток. Така че ще се радвам хората кога да дойдат. Кога ще бъдете в София? На 20 ноември в театъра Зарян. Важно е представлението. Ще видим познатите знаци в нашето съвремие. Неграмотността, разрастващата се лотарийна зависимост, хазартна зависимост, променянето на историята, лъжливите новини, всичко това, което малко или много започва да реже корените на човека и да го дезориентира. Тоест, едно сериозно... Откъде идва, кой е... Да. Типичната манипулация. Да, това са линиите на манипулацията. И те вървят успешно в наша страна, въпреки че ние никога няма да се дадем. България е едно всичко! Ще дойда на 20-ти, да знаеш, но преди това на 13-ти има много хубаво събитие в нова телевизия, вторите награди на Нова подкрепя българските филми. Да. Ти си част от това събитие, и то много сериозна, заедно с Галя Щърбева и Богомил Грозев. Да, трогната съм от поканата, аз ще бъда ко-водеща. И разбира се, няма да се бъркам в централното, сериозно и класно изложение на водещите. Но аз ще се появявам от време на време, за да разчупвам нещата. Да. Много чакам с нетърпение срещата си с феновете, защото в крайна сметка публиката, това са нашите хора. Ние заради тях го правим. И всъщност, когато си правим каквото си искаме, те са тези, които ни харесват, толерират ни, подкрепят ни и така нататък. Така че очаквам с нетърпение бляскава церемония. Така е. Разбрах, че и аз съм била сред номинираните. За съжаление, късно разбрах, иначе можех да раздам рушвети. Еми, можеше. Знаеш, може би още не е съвсем късно, защото един човек от екипа ни също е част от Анди. Ето е там, Банда. Добре. Така че, виж, самото име Банда показва, че тя е готова да вземе някой рушвет. О, страхотно! Така че... Да. Тя ще е много готина, освен че ще връчи награда. Една от наградите. Знаеш ли каква награда ще връчваш, Анди? Не.
филм. Ето всичко. Оханди, добре. Има не, защото има за сериали, за веб сериали, за такива неща. Има много, да. Добре, освен това, онлайн постоянно ще показва най-интересните моменти от церемонията. Да, да. Така че на 13-ти с удоволствие всички да. Ще... В кино Одеон. Да. Заповядайте, страхотно ще бъде. Сега те вдигам. Не знам като дете, говорили сме си теб за детството ти, но не си спомням да си ми казвала, стреляла ли си с фунийки. Аз бях мишена. И, добра мишена ли беше или да, трудно се те увях? Не, не, много лесна мишена, да, да, макар че бърза, но все пак забележима. И слава Богу, не хванах периода на фунийките с кърфици. О, ужас! Да, това да, вече да, е това е ужасно. Нашите да. Нямат кърфици, но ще трябва да, да стреляме ето по тези балони. Тук има, виж, чудесно. Тръбички такива. Ето ги, Милица. О, господи! Да, с тях ще стреляме. Аз ще взема една и ще ти помагам, ако трябва, ако не успяваш. Но ето, взимай си една фунийка. Така. Боже! Така. И да видим сега по какво ще стреляш. О, господи! Може по-близко, ако искаш. Не е нужно да си толкова далеч. Ами не знам какъв е... Нямаме въобще... Какъв ми е отката? Еми, пробвай де! Като знам как беш... Оле, Милица! Ти го гръмна като... Абсолютно си готова, мила моя. Младото гадже, което стопи Милица. О, да. То не е ли вече от 7-8 години твоето гадже? Ами да, да. Ние вече 3 века сме заедно, но... нека всички зрители наострят уши и очи към... О, господи, аз приличам на граф Дракула. Виж ми косата какво е. Какви ги говориш? Гледай, бая ступена. Талика, да, това... Ступена съм, но... добре, че не те е ступил навсякъде. Не. Да, да. Но така, тази история се пръкна тази година, когато аз публикувах една снимка, която е от 2016 година с да. Моя приятел, да. Платоничен приятел и дизайнер Сърджан Кръстевски. И оттам заваляха Милица след тежка раздяла, показа новото си гадже, много по-млада от нея. Тя се стопи. Хубавицата, да, много тъгува и не знам какво си, всякакви лъжи. Първо, Серго е колкото мен голям, изобщо не е младо гадже. Така. Второ, снимката е стара. И трето, не съм се стопила. Това ще да кажа, ти сега си може би по-стопена, отколкото на тая снимка. Ама нищо, те не те виждат постоянно. Ама да, са хората разбира сега. Се. При мен стопяването е като сезоните. Кога ти искаш да стопиш, кога ти искаш. Да, да, няма, да. Няма. Значи, добре, как реагира актуалното ти гадже и не платонично. Да, да, да. Той, Иван, изобщо не се впечатлява. Той вече е свикнал на всеки щуроти за да, да, чете, Милия. Да, и се надяваше всъщност да е истина, но уви, не, отново сме заедно. За още е сигурно 100 години. Тази сутрин си говорихме с Криси за браковете и разводите и тя всеки път казва, женете се хора, аз съм за браковете. Да. Какво правим по въпроси? Ами аз, моите родители са разведени. Около да. Мен почти никой не се е оженил. От моите и приятели. Крака, и всъщност, ми не, освен материалната част, която ти носят подаръци, които не можеш да, да използваш да. Или да се дублират, не знам, в брака можеш друго. Предбрачен договор всички подаръци след това да останат за теб, ако нещо се о, случи. О, да, предбрачният да, договор, да. Той много успокоява хората да, и ги да. Кара да се чувстват още по-влюбени, да. Взимай фунийка да видим сега. Ще имаш ли същия успех или късмета на начинаещия? Милица, ти си репетирала вкъщи, почти съм сигурна. Аз стрелям с лък, между другото, но при него не се използва. Лък? Да. Боже! Е така стреляш. Цак, цак, цак. Какво се падна? В четвърти клас да. На кино сраница пълна с сандвичи. Заклявам ти с тази история. Още не знам каква е и какво ще ми разкажеш. Ами, значи, отиваме на Витоша. С класа. Да. Само, че времето много бързо се развали. И отпадна всичко това. Другарките ни казаха да се прибираме вкъщи, а ние с една моя приятелка казахме, айде да ходим на кино. И отидохме в кино Красно село тогава. Сигурно всеки софиянец тъгува, че кината по малките квартали ги няма вече. Беше страхотно. Беше толкова разнообразно, но както и да е. Седнахме на последния ред, отворихме раниците и се започнаха сандвичи с домати, селешки. О, да. Всичко си изядохме, а филма беше точно с такива тръбички. Се стреляха с фосфор и ако те оцели, ти се превръщаш в мумия. Беше много страшен и ядеш, и ревеш. Но това
това беше много яко преживяване, защото в киното никога не се ядеше. Разбира се, вие сте подготвени за пикник и си го направихте на последния ред. Да, хем, страшна история. Гледаше някой, не ви ли казва? Не, ние тихичко, като мишки. Ти гризанките хапвате и така, сандвичи викаш с телешки колбас. Да. Е, как той беше класика за нашото... Еми... Нашото гурме. Добре, айде този оранжевия. Добре, оранжевия ли е? Пропуснах, вие наруча се. Тази има... А не, ти си дръж на твоите, да, късметли. Еми, виж колко далеч ти пазе, но си повярва и почна все по-далеч да отиваш. А, не. А, тя малък ми отката. Не, ти го оцели. Оцели го. Просто нещо стана. Чакай сега, добре. Ще дам повече налягане. Дай. Не мога да... Това е гавра. Ама не, нещо и той балон. А, не беше честно това. Гала плаши се. Толкова нежна на вид, обаче... С този глас да изкарам и някакъв звук като сестро. Но не. Не. Аз само в... Не. Да. Разбираш, да. Случайни срещи с фенове при гинеколога и в фитнеса. Бре, и това е доста интересно. Много е приятно. Феновете ти идват при гинеколога. Знаете ли, ще ходи на гинеколог днес в 2. Така ли? Дайте да съберем там да изчакаме. Да, и при гинеколога. Не, смешното е, че в редките моменти, когато съм ходила на фитнес, нали, спортуваш, влизаш в банята, след това излизаш с хавлията и така гърбом наметнала се опиташ да си опълваш гащите. Да, нали? Обикновено е така, да. Защото... И си представяш, че никой не те гледа. Обаче аз съм ето така застанала, с извинение. Да. И една жена казва, вие не сте ли Милица Гладнишка? И аз познах ми така в гръб, да. И аз само да си обоя гащите и ще ви кажа коя съм. Но ме свари много неподготвена. Да. Другото беше, на гинеколог съм, разбира се. Скъпи дами, трябва да се ходи редовно. Да, ти затова каза фитнес, където рядко ходя, за гинеколога нищо не казвам. Гинеколога, най-малко на 6 години веднъж поне ходете на гинеколог. Да, както аз. И за тези 6 години вече бях станала звезда на България и всички ме познаваха, но аз не бях готова за славата. Да. И седнах, заех характерната поза за разглеждане. При този лекар си ходиш през 6 години при него или при нов, освен всичко останало? Не, при нов те се сменят, защото да, за 6 години... Да. И така съм с отворени обятия и минава една сестра и казва, Милица! И аз си помагах обратно какво... Но ти си сина... Но тя беше, да. Лекари са там, няма его, няма какво. Интересни фенове. Единият те познава така, другият... Да, всъщност. От всякъде ме познават. Толкова си известна. Извичиха ме хората много. Колегите казаха, че искали по жълтия да стреляш. Не знам защо, какво. Знаете нещо, което аз не знам, може би. Я да видим. Боже! Поема само въздух. Да, май трябва... Ясно защо. Изиграй скетч от Титанично. Сега дай тази тръбичка. Да. Няма да ти трябва. Заповядай пред видеостената нашата импровизирана малка сцена. О, да, страхотно. И така, и ако искаш, разбирам, че сте в лека конспирация с екипа, естествено. Ти можеш да започнеш, а аз ще гледам така отстрани. Тук ли да застана, скъпи колеги и приятели? Добре ли? Кажете на Милица, за да чуе. На твоя дясно може, малко пред видеостената. Така. Добре. Дясно, така. Ето. Така. Тя ще трябва да гледа, предполагам, видеостената. Съвсем лекичко ще се обръщам с гръб. Мога ето да мервам и на екрана, все пак. Може ли да започне, Милица? И така, ще ви дам... Добре, чудесни сте. Значи, сега ще ви кажа един скетч от Титанично, което е на 22 ноември. По-рано имах само един живот, но си направих втори. Първият е обикновен, вторият е красив. Първият го живея както дойде, но вторият го живея както трябва. Обичам първия си живот, нищо, че не е за пред хора, но втория си живот го уважавам. Уважавам го, защото той може да се разкрещи на първия ми живот. Виж колко си смотан, колко си обикновен, но той не. Само чака знак. И веднага, без да каже, показвам как се живее този живот, той веднага показва как се живее този живот. Нещото, което отключва фантазията на втория ми живот, е всяко снимащо устройство. Камера, фотоапарат, смартфон, таблет, без значение. И така, първият ми живот започва сутрин така. Валям се под одеялото като буре и само кичур издава човешко присъствие. После ставам, за да седна,
Защото без опорна точка не мога да си намеря чехлите под леглото. И се прозявам. Честно, открито и тъпо. Това е първият ми живот. Но чувам камера работи, господи. Връщам се под завивките и пленително се търкалям от хълбук на хълбук, а крайниците ми играят над ръба на одеялото. После сядам, бюстът кипи от живот, косите развяти, краката педикюр до педикюра и зашляпвам към кухнята. Обаче камерата не ме е изпреварила и влизам в кухнята в първия си живот. Много ясно как? С корема напред и си влача чехлите. Посягам към хладилника, вадя яйца, 3 яйца, все пак. Калории за два живота ми трябват, но изпускам яйце. Ах, твоята кокошка! Къде е парцалът? И, Боже Господи, чувам камера, работи. Връщам се на изходна позиция и влизам в кухнята като сърна. Това е глигана. Дайте, ето я сърната! Вадя яйце от хладилника, Господи! Но ах, изпускам яйце! Господи, заравям ръце в косите си и казвам, ах, колко съм непохватна! Камерата запечатва яйцето от 6 ъгъла. О! Като се гледам във Фейсбук, снимките ми и лайковете са над 307. И понеже оператора продължава да снима, аз започвам да пържа с вещина и умение. А стойка, стойка да видите. Гърбът изправен, задникът палаво вдигнат, крачето вдигам, оу, и допържвам на един крак. Убиец, убиец, ви казвам на снимки. И понеже човекът зад камерата казва, султая хващам убийствено, аз естествено, какво да правя, започвам да соля. Соля, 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 соля и султа ми докарва още 400 лайка по-късно. Човекът зад камерата казва, имам ги всички снимки, аз отпускам крачето, че се схванах, качвам всичко във Фейсбук и се гледам. Какво да ви кажа? Най-точно ме описал Христо Ботев в незабравимата си балада Хаджи Димитър. В образа на една от самодивите. Мила, засмена. Сещам се, че не съм яла и подхващам яйцата от втория си живот. И какво да ви кажа? Домиля ми за първия ми живот, дето не е за пред хора. В него пържените ми яйца са винаги топли и никога толкова солени. Миличка! Както казах, титанична си наистина. Това очаква нашите зрители и други неща на 22 ноември в Сълза и смях. 22-ри. Да. Добре. Е много стройна програма ми направи сега. На 13-ти наградите, кинонаградите. Да. После на 20-ти премиерата, да. Софийската, да. На Старозагорския спектакъл. И сега на 22-ри. Аз не мога да се задържа вкъщи. Добре, давай. Ето, нищо. Благодаря ти, ми зареди. Ама как, бе? Как? Аз съм Дон Кихот, ти си Санчо Панса. Така е, милица, така е. Добре, вижте от какво разстояние ги цели. Тя дори не се доближава. Ама хората по-близо ли застават? Да, така пред тях. Не, да. Мен не е как страх, милица шума... се напикала от смях в трети клас, докато играла шах. Ао, да. И аз съм се напикавала от смях като маничка. Така ли? Ама малко, само... Да, съвсем, малко. Да. Да, не беше съвсем напикала. Аз тогава наистина се напикахме от смях, но веднъж се напиках от страх и стигна до тука. В смисъл, там беше вече мощно. А ти много пъти искаш да кажеш. Да, аз явно... имам само една такава случка, но явно децата имат, може би, незряла пикочно-полова система, да. Защото като почне ти става много смешно, да. И дечица добикна да, малко. Край. Да, си спускаш. Ами ние много играехме на шах и сме се събрали с Теодора, моята съседка, в двора на нашата къща. Играем на шах и... Ето, пърна. Красив ум. Говорихме за това. Най-красив, да. И на шах играе като дете, не е това... на фуники, въпреки, да. Че просто тя уменията си ги... Аз не знаех, че мога да стрелям. Да. Да, да. Никой не се довери на мен. И играете на шах. И играем на шах и изведнъж аз се засмях и тя видя как мъжеца ми се клати. И каза, о, виж това как ти се клати. А ти, и после и тя така ли се засмя? И после и тя се засмя, и двете като се смеехме, си виждахме как ни се клати. И така се напикахме от смях. Просто смях, да. клатене. Доста е тъпо, да. Да. Но когато се напиках от страх, това беше, вече бях ученичка на 16 години, играех в читалището в Княжево, играех мъжка роля на Спиридон и играехме пред едни войници.
И аз бях с една дълга бяла роба, спънах се, тя се разпра, видяха се гърди и войниците почнаха ци-ци-ци-ци. Аз направо умрях от срам, прибрах се, без да избягам от сцената, но е така се тресях и за второто излизане просто тръгна и викам спри, спри. Добре, че робата беше дълга. Да, просто. Но да. Тогава да. Първи път разбрах, че съм жена. Да. Добре, че ми го казаха. Войниците. Войниците ти го казаха. Каквото и да решиш, може и оператора на теб. Да, виждам, че имам и други мишени. Да. Леле, Боже, знам какво да кажа на полигона. Аз въобще не знам. А можеш ли да стреляш не с фунийки, иначе стреляла ли си? Да, да, стрелям. Точен верник имам. Мисля, че само слух. Като ти покажат как. Баба ми и агнешките главички. Ето това, тази поетична история очаквам да разкажеш. Да, баба ми, лека и пръст, е много забавен човек. Да. Който много обича агнешки главички, до полуда. А нещо, което аз... ми супер. Да. И постоянно ме юркаше да обикалям, да купувам. Аз съм зает човек. Ходя по интервюта. Ходила съм с агнешка главичка в чантата си на интервю. На интервю? Да, само и само някой да свършам всичко. Не, не. Слава Богу. Не съм я показала да говори вместо мен, нали? Моя представител, не. И нося и заветната агнешка главичка. Събуждам се на другата сутрин, цялата къща мирише на варено, нали? И я виждам в футьойла, едва дишаща. И само така. И ми сочи към масата. Мице, не можах! И гледам на масата в една чиния агнешка главичка с забит нож в черепа до средата. Да. Тя не може да извади мозък. Да. Да. И аз вместо да си правя кафе, нещо изобщо, да, като нормален, модерен човек, с ножа се боря, отварям, като Хорейшо. Да, нали? Така е, да. Извадих мозъка, прибрах го и тя после ми казва, и Мице, да знаеш, мозъкът ти е в хладилника. После ме черпеше с очички, с езичета. Да, аз казах, не, благодаря. Що, съвсем нищо не едеш от агнешките главички? Еми не, аз съм по хляба. Да, и аз обичам много и хляб. Аз обичам и хляб, така да се каже. Да. Но, баба ти, сега ще пуснем нещо, ще я видим нея. Да. И ще видим как рецитира. Но разбрах, че тя е била и изключително талантлив човек. Пишела е... Да, пишеше стихотворения и то... Много добри. Да. Разбира се, в стила на Иван Вазов по... Да. Не е символистка. Окото пада, ръцете гонят, вятъра растене. Да. Така че... На вниманието на нашия поет, бабата на Милица с поезия Ала Вазов. Бърви, народе! Бърви, народе, възродени! Най-истински възроден си сега! И българската песен днес се лее на Кирил сбъдната мечта. Бървиш изправил глава гордо, борил се векове народ, запомнил българското слово, ти крачиш и вървиш напред. И не е чудно, че герои много записал си в историята веч, но първи бяха Кирил и Методи, развяли знамето на българската реч. Зато сега България ги тачи, и тех, и техните дела, народа всички поколения с почет днес на веждаве глава. Страшна. Да, тя е македонка, но винаги се удивлява от нашите писатели. И баща е участвал в четническите въстания и така нататък. Много сладък човек и... А освен стиховете, пееш или... Казвам, защото ти... Не. Няма такъв талант да пее. Не, не, не. Обичаш ли да те слушат и да й пееш? Е, как да. Мице, трябва да ти дадат 20 000 лева. Викаш, моля, искаш да ме жени? За толкова да беше оцени. Да. За кой искаш да те жени? За Ники Дойнов. Ники Дойнов? Да, виж го какъв е. Да, момчето, колко е хубаво. По принцип за богат бизнесмен искаше да се оженя. После за Васко Василев искаше да ме жени. За Васко Василев ще се бием. Да, той се оказа много нисък и тя отказа. Ще го взема и нисък. Когато разбра, че Фреди Меркюри е гей, много се разочарова, защото и за него искаше да ме жени. От
Просто беше съсипана. Да. Тя много обича Фреди Меркюри. Ох, и аз го обичам с баба ти. Къде си ядеш? Има още балони. Господи, да, стрелба. Извинявай, да, стрелба ни чак. Леле. Добре. Е, добре, виж, все по-далече отиваш, после ще кажеш, ами... Добре, да, това чакай. Трябва сила. Да, благодаря ви. Трябва, да. Ти си... Да. Пляскайте, пляскайте, поканите в панела. Ще дойде в панела и ако... Вземи и лък някакъв, като дойдеш в панела. Или ако искаш, аз ще ти осигуря, ако нещо ни е досъд, защото нещо мъжете напоследък. Скок с парашут. Да, тази година скочих с парашут. Защо? Защото майката на Иван реши да скочи. Пеги. Боже, дано не реши някаква друга идиотия. Нали? А тя е много луда. И... А ти се чувстваш лъжна, що майка ми скача да, пиар. Иначе... Трябва. Стана ми, да. Въпреки, че Иван и сестра му ги е страх. И те предната година са я отказали, но тя въпреки това на следващата... И кой? Приятелите изненадват. Снахата. Ами аз... Ао, снахата! Нека да го чуят всички. Така, добре, нека да се седи някой. И кажи какво, как стана? И... Тя така ми лица, ще скачам с парашут. Да, и аз казах и аз ще скоча. И отидохме в Ерден, се казваше базата, гледай как хората скачат. Един скочи по къси панталонки и тениска. Седна ли нищо? Добре, кажи ми от 3000 метра скачаш, 30 секунди свободно падане. Тук щях да умра. Скачаш и няма никакво съпротивление. Не, но трябва да... О, какъв близък кадър на... Да, да, ма това щях да кажа. От въздуха ли беше това или не? Така си е. Не, така си. Да. Ето го тоскасите панталонки. Е, добре бе, не се ли запъна? Как в последния момент не каза ли не искам? Ужасно. Не, за мен най-важно беше да не преча на инструктора. По никакъв начин. Въпреки паниката си. И като скочих, ми исках да се разкача от него. Да бягам. На къде ще бягаш? Ужасът е голям, като скочиш. Наистина, не е като във водата да имаш съпротивление от плътността на водата. Боже, тук Боже, просто Боже. Падаш главоломно. Гледай ми от... След като се отвори парашута, тогава вече е красота. Спокойствие, медитация. Боже, а ужасно ли е това падане такова в нищото? Пропадаш. Е, това е като в кошмарите. Да. Наистина като в кошмарите. Никой не съм искала да пада. Ами, заради Пеги. Тя се запъна, между другото, на вратата. Да. Но ти бутна ли е? Ти ме докара до тук. Да. Не, но след това тя се приземи с свиркане в уста и веднага си отвори една бира. Е, това се казва психика. А ти повърна, сигурно. За малко. Защото те ме въртяха, аз имам проблем с завоите. Защо те въртят? Така трябва ли? Искаха да ме изненадат с още повече емоции. И те въртят с 120 км в час като пискил. Като в центрофуга. И аз... Аз също управлявах. Не, можеш да кажеш нещо или като си отвори? Не, не, аз казах, не, не, стига си го. И гледам така отгоре. Но ще скоча пак. Преди да скочиш, ще дойдеш при нас в панела. Точно така. И така, на 20-ти театър Зарян и на... 22-ри сълза и смях. Гледайте, милица, а скоро и при нас в панела.